Бях показал, бях в мината. И правих си сега си направих броня. Ще взема напреден меч, кирка, брадва и опата. За да са ми нужни смисъл такива. Това е difficult, като видях преди това ми се спря, защото нещо се беше бъгнало и знаете, моята Майнкрафт е бъгала. Понякога спира такива глупости. Да, между другото в новата версия има такива айрон, всякакви. Тук слагаме. Даже може да взема и още една айрон кирка да е резерва. Шибан селение. Ми скин е много яко. Много ме кефи. Я така ще мога ли да играя? Не. Не е яко. Сега мисля да... между другото може ли да направи така? Добре, това ще бъде наистина. Добре, надявам се, че това може да се махне, сигурно. Все пак гледам. Дали това може да се щупи? Не. Няма просто. Може да наложи. Дайте идеи на коя игра да снимам, защото нямам много тъпи игри. Така ма е по-добре. По-голяма е. Така. Сега мисля тук да обзаведа малко тази количка и да я направя по-красива. Да я обзаведа с масички, т.е. допустимо дърво. Добре. Аз събрах дърво сега. Чакай други айрон. Да оставим и да направим нещо с дървото. Така, какво ще ни трябва? Град. Такива. И може би такива. Те ще са повече сигурно. Мисля да няма нищо, да е нещо кафе. Между другото може да сложи и килим. Мисля на терасата. Сериозно ли? Няма място.
Ще го направим така. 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 И така, хора, сега сме седнали. Опа, ще се сложим difficulty на hard. Да, така ще бъде. Харесвам. Тук не знам. Така само ще остане. Другите можем да направим. Ще оберем за малко хора. Но съжалявам, просто не се усещам, когато го... Така, сега и другата, то всичко ни е пораснало. Така, взимаме тук, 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 тук. Така, добре. Сега ще оберем другата градина с морковите. Ето я се нямам представа къде се намира. Ето я. Ох, тук има много да обирам. Те селените в принципи обират. Добре. Тук ще засеем сидове. Колкото имаме, защото моркови... Още моркови. Опа. Did you see it? И 8 сида и тук ще ги наредим. Все пак да порасне нещо, няма да... И да, за Коледа, тази Коледа, сега сме 2015 месец ноември, ще ми взимат GTA 5 на компютър и може да снимам на нея. Да, може да снимам на GTA 5 на компютъра, но това ще стане след... Сега сме 22 и след няколко седмици, да се на 25 декември. Няма да е след седмици, не знам след колко. Ще ми дадат GTA 5 за компютър онлайн. Няма да е синглплеер, защото повече ми харесва онлайн. Синглплеер само изпълняваш мисии, пък в онлайн може да играеш с приятели. И да, може да играя с други приятели мои, които имат GTA 5. Но повечето ми нямат. Така че познавам и тези, които имат GTA 5. Така. Кара 2 сида и е готово. Цялата си градина обрах. Мисля, ако намеря... Не.
Аре бе. Така, мисля това да го щупя, по принцип. И да сложа такова, само да нямам дърво. Много съм зле ми. Аре. Така ще го направим. Аре бе. Готово. Така, аз мисля това да се премахне. Да се направи двойност, т.е. Защото не искам да ми е. Той е отдолу мой се минава. Така. Добре, отгоре ще го направим от дърво. Така. Двойно ще е. Мисля даже да направя една магийка. Чете ще заспа. Ще отидем навънка да посъберем малко дърво. За моята прекрасна идея. Ето това дърво ще вземем. Добре, тук имало пещера, не. Имало пещера. Аре бе. Така. Омъга, цялото дърво е паднало на земята. Чупи ми това и друго май няма да ни трябва. Толкова дърво ще ни стигне. Така и колко дърво ще достатъчно ни е. Когато не мога да намеря къща, си търся високата кула и ето я нея. Така. Едно, две. Добре. Значи ще бъдат 8. Не. 1, 2, 3, 4, 5, 6. И 6 стигат. Така. Чайте, ако влезе някой, не искам да ме бърка в честовете. Тъпа шибана розочка. Така. Тук слагам един. Тук още един. И не. Така не е добре. Така. И така. Супер. Тук ще наредим някакви. И да се направи кап. $22 хляб. Стига. Мога да направя така. Ако има още вълна. Не. Трябва в следващия епизод да отида за диаманти.
И да, това беше всичкото за клипа. Надявам се да е харесало, като така моля ви, абонирайте се за моят канал, дайте някакво лайкче и да. Това беше всичко от мен. Аз съм Кендър 2018 и ще се видим в следващия клип.